Хора, как сте? Пак сме на Survival Games! Йей! Суп! Дори този пича каза суп! Окей, да влизаме. И се оказахме някакво... О, да, сети се къде е това. О, любимия ми терен, Бепчо! Ще ви пусна като почнем, хора. Хора, остана съвсем малко. Дали сме готови? Дали сме готови? Избрах си гимнастиката. Бум-бум. Yes! Джакпот! Най-хубавият чест го изпуснаха. Бум, бум, бум. Бум, атка. Атка спее като прото! Шакула! Шакула, ще закула. Не ми пукаш, че си мацка някоя. Мами! Тата за кола! Уоу! Хората бързо се избиваме. Аз вече убих двама. Очевидно съм обичал да убивам хората началото. Сигурно те в момента псуват как съм ги победил за секунди. Ей, там виждам, че мога да се направя фул айрънка. О, това е по-добре. Това. Някой ме удря. Ние сме двама сървайвари. И този иска да се мести. Големите момченца ли, бе? Големите момчета ли ще се мериш, бе? Може нападението му да беше по-долу. Може и да беше в гъб, но аз пак оцелях. Няма тортичка, жалко. Но има стели. Не е зле. Колко време остава до това? 5 минути. Да, вече оправиха бъга горе-долу. Ох, ще да е по-хубаво, ако не ще тортичка някъде. Но ще сега отивам в центъра и си я вземам. Ти сървайвари. Пух! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Без 10. Интересно име. No comment. Някой вече го е обрал този чест. Йей! Хубави неща си взимам. Нищо интересно ли няма? Поне една тортичка ми дай. Много са важни за оцеляването тук тортичките. Чакай.
Само двама сме останали. Няма и една тортичка. Има една! Бъгнато е крафтването. Май ще чакаме до детмач, хора. Съжалявам, че ви го казвам. Ние съберем каквото можем до детмач. Ама тук има втори чест. Май. Съм се объркал? Да, объркал съм се. Очевидно няма да се появи. Окей, аз мисля да отида към тези места, които бях 50 секунди за обера, ако има тортички в тях. 2 минути. Трябва да съм бърз. Готов за битка. Да, като истинските мъже цепя дърво. Цепя дърво. Като истински мъж. И тук има чест. Супер. Не, няма място. Вече съм фъл айрънка. Поне за такъв се броя да е не иначе. Ти картофа, ти хляба. Не, и тук няма нищо интересно. Само сега ако не го стигне този чест. Вече съм full iron set. Бързо, бързо, трябва бързам. Спасих се. Аз въобще изстрелят ли? Как ме удари, бе? Дайте си направим стратегиката. Я правим с другия лък всъщност. Къде отиде? Ето, на Shift. Топ. Спаунер. Не бих забелязал, че на спаунери. Сега чакаме да се оправя. Ей, победих! Мисля, че това е всичко за този епизод, хора. Надявам се, че сте го харесали.
Стевея GT. Странно име. Джихадист. Джихадист месен. О, какъв е този скин, бе? Трябва го видя. Ще го видя и след това свършвам видеото. Не те го е. О, готин скин, пич. Майки го е. Окей, хора, това е всичко за това видео. Ако оставите лайк, ще ви много благодарен и ще бъде оценено. Ако това е първото видео, което гледате от мене, моля, абонирайте се. Да, ако искате още видеа, лайкове и абонати. Благодаря. Довиждане!